кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. Над 700 са били участниците в таз годишното издание на международния турнир «Златоперки», проведено в град София. За пета поредна година турнирът се организира от плувен клуб «Левски». Състезанието се е провело във всички стилове – 50, 100 и 200 метра, а също така и 200 метра съчетано и 400 метра свободен стил. Участниците са били разделени в няколко възрастови групи – най-малките родени 2016 година и големите от 2006 година. Участие в състезанието са взели и двата плувни клуба от Сандански. За представянето на състезателите от Сандански пред нас говориха София Попова, треньор на плувен клуб Вихрен, и Божидар Граматиков, треньор от плувен клуб Сандански. Нашия клуб се представи с 6 състезатели. Така малко отборът ни беше сгъстен поради факта, че имахме два турнира, които проведахме в началото на май тука. Децата бяха много изморени, така че и ние не настоявахме да отидат, но 6 човека се престрашиха, така да се каже. Представихме се добре, не се готвихме точно конкретно за това състезание. То мина повече като контролно състезание. Евгения Маникатова стана два пъти сребърна медалистка на 100 гръб и на 100 делфин. Най-малки ни участник Мария Георгиева, която е на 7 годинки, стана трета на 100 брус. Рая Златинска, която е пак малка възраст, стана четвърта, пета на брус и на гръб. Кой друг, Александър Токов, се опита да атакува норматива за републиканско. При факта знаете, че при нас в големите възрасти, за да отидем на републиканско, трябва да покриеме нормативи, но за съжаление единия го покри, на едното не му достигнаха стотни, така че ще се трудиме още повече, за да следващия път да го успея да го покрие. Добро представяне, бих казала. Нашия клуб участва с 4 състезателя. Имахме двама състезателя, които искаха да участват за покриване норматив на 200 метра свободен стил за държавното първенство. Това беше Любомир Бошков, който си покри норматива, и Себастиан Бобевски, който му паднаха очилата и беше дисквалифициран, не можа да се справи детето. Имахме още двама участника възрастова група 2013. Това са Филип Димитров, който стана трети на 50 свободен стил, и четвърти и пети на 200 свободен стил, на 100 бруст и на 50 бътерфлай, шести мисля. И Йордан Гиздов, който се представи много добре за възрастта си, на 200 свободен стил стана втори, на 50 бътерфлай трети, на 100 гръб четвърти и на 100 брус, мисля, че е пети. Доволни сме от децата. Сега имаме вече републикански състезания след един месец и половина в Сандански с деца, възрастова група, после във Варна, края на юли, и ще гледаме вече да се родочиме, да се подготвиме за държавните първенства. Сега и за двата клуба предстоят участия на държавно лични отборни първенства за деца, юноши, девойки младша и старша възраст, и мъже и жени. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus.